Здравейте! Вие сте с предаването Футболният ерген. Тук един млад и талантлив норвежки нападател раздава не рози, а голове. За него се избиват мъже, жени и футболни президенти. Остават само няколко седмици до края на немското реалити Бундеслига и той трябва да реши, сега малко драма, в кой отбор да отиде. По-драматично не мога да го кажа. Изборът е голям, но кой ще спечели неговото сърце? Това е въпросът. И днес ще се опитаме да разберем. Преди това обаче, харесайте видеото, абонирайте се за канала и вкарайте един здрав шут на камбанката. Също както норвежкият ерген вкарва на отборите в Бундеслигата, че и в Шампионска лига. А сега нека да видим какъв ще бъде неговият избор. Ама то всичко е ясно, бе. Каквото и да говорят другите, той ще бъде с мен. Щото между нас има химия, има усещане, има любов. Привличаме се! Много мило. Аз съм сигурен, че той няма как да избере онази богата флорца от Манчестър. Е, не, ще избере да играе с Де Йонг, отколкото с Де Бройне. Готов съм да му дам най-ценното си. Екип с номер 9. Ей! Ами аз? Ами ти... Стига глупости. Холанд заслужава да бъде шампион. Ми тогава да дойде при мен. Познавам много други, които зарязаха Дортмунд, за да бъдат с мен. А на всичкото отгоре имам 10 поредни титли. 10 поредни титли, голяма работа. Аз имам 11. Много сладко. Звезда като него трябва да бъде с финалист Шампионска лига. Еми така де, значи трябва да е при мен или при мен. Аз да си остана в Париж, ако искате. Искаме, Хабиб, искаме. Много искате, Хабиб. Само да кажа, че аз първи си го заплюх. Така че си е за мен. Холанд в Манчестър Юнайтед. Логика? Няма. Абе, той Роналдо уж беше с Манчестър Сити, ама после къде отиде? При мен. Щото понякога логика има, а някой хрумва ли му, че той може да иска примерно да си остане с мен? Много наивно. Нека да бъде ясно на всички, връзката с Дортмунд няма да я бъде. Ама ти жив ли си, бе, маняк? Да. Що? А, нищо! Само трябва да изтрием една новина. Бързо трябва да изтрием една новина. Къде остана това бързо 3? Ерген, време е за избор. Кой ще получи твоите голове? Много сложно. Ева при нас. Остани при мен. Тук сте вие. Дайте своите предположения къде ще отиде голвата машина на Борусия Дортмунд. Към този момент слуховете го пращат в Манчестър Сити. Но дали това ще се случи наистина, пишете долу в коментарите. Последвайте ме във Facebook и в Instagram, абонирайте се за втория ми канал в YouTube. Аз съм Боби, до следващия път.